с най-голямо удоволствие. Казвам се Здравка Смиленова и съм управител на фирма Амитица. Тя е на 28 години като създадена фирма и от тези 28 години 18 са посветени на биоземеделието във време, в което още никой почти не говореше за биоземеделие, за биохрана. Но пък не, че и ние сме разбирали толкова, но просто сме тръгнали по пътя на биоземеделието. Това се случва едновременно със създаването на фермата, производството, с поставяне основите на биохотела. Да. И тъй като сме в агрономии и трябваше да търсим решения как да си защитаваме растенията, така тръгнахме да издирваме решения, препарати, торове, с които успоредно с това създавахме и технологията как да бъдем успешни в този отрасъл. Ами ако говорим специално за биоземеделието, нали, не е имало много опит откъде да черпим, защото просто думата не беше понятна, но всъщност използвахме най-напред интуицията си, нали, когато нали, се запитаме как така сме устояли в толкова време, без да сме имали сериозни приходи, а точно обратно, нали, учейки се, то е било наистина училище, в което сме си плащали уроците, но следвайки интуицията си, ние не сме се отказали, за което сме много благодарни. Че се е случило това нещо, не сме знали, че ще стигнем до тук и че всъщност това ще бъде толкова актуално и че просто света ще тръгне към тази зелена линия. Смея да кажа, че всъщност ние сме членове на една световна организация, където на малките и средни биопроизводители в света и там се събират и се докладват най-новите постижения в науката. Най-основният ни извор на знания идва оттам. Естествено, на тези срещи ние обменяме информация за самите производства в отделните страни, които вие изцитирахте. Но определено мога да кажа, че ние сме събрали почти всичко от тези страни и сме го направили в едно изключително ново работещо звено, технология, която не прави изключително успешни. Така че ние сме почерпили от тях, но тяхното не може да се съпостави с това, което сме постигнали. Нали. Ами, тук вече разделението на трите отрасъла на фирмата. Едно от тях е биофермата, която в момента е 200 декара. Аз сме започнали с 15 декара. Така че основно фермата произвежда всякакви плодове и зеленчуци. Никак не е лесно, но пък това се налага от факта, че ние сме насочени на българския пазар. Реализираме продукцията си на българския пазар и тя основно е насочена към потребители, които се хранят здравословно и за тях е изключително важно на трапезата си да имат не само домат, не само краставица, а просто от подправката, от всеки детал, нали, в трапезата да бъде органично. Така че ние имаме един такъв богат набор и независимо дали ни е по-лесна или по-трудна дадена култура, просто тя съществува в нашата ферма. Продуктите
които се отглеждат във фермата, се прибират пресни, берат се ден за ден, се прибират, заготвят се в цеха и заминават в веригите и кошници на физическите лица. Продуктите са ни познати сред нашите потребители. Основното е от останалостта. Естествено, имаме онлайн магазин, нали, там също ни намират, но основно от доволните ни клиенти. Може би това е най-болната тема. Разбирам, че тя от среща с колеги, не е само при нас. Тя е навсякъде в цялата страна, но това е изключително дърпащо ниско звено. Все пак е добре, че имаме един почти постоянен персонал. Макар недостатъчен и недобре квалифициран, но той е постоянен, така че и общо взето са специализирани. Разчитаме на нашето обучение. Основно аз ръководя производството като хранене, растителна защита. Не знам дали стана ясно, че фирмата е семейна компания. И тя се ръководи от биофермата, се ръководи от дъщеря ми, от зет ми и техните деца. Отново в семейството, в семейната фирма, всеки по-отделно е специализиран, като зет ми е инженер, така че той е поел и съпруга ми, Никола. Те са кипи автоматика, инженери в техническата област, така че те са поели тази част. Те много четат, естествено, няма как. Всичко това е от следене на най-новите постижения и внедряване в производството. Ние не сме го мислили така, но то така се е получило и имаме няколко кръга на затворени цикли, в различните сфери, с което е прекрасно, че всичко е наистина от фермата до трапезата. В по-голям мащаб, след това в самата ферма, вътре пак отново имаме самото производство. При сортирането най-свежата и най-добра продукция заминава за реализация в магазинната мрежа. Наранените или по-ниско качество или нестандартни заминават в кухнята на биохотела. От биохотела това, което отново остане, отива в животновъдното стопанство, което имаме в биохотела. Оттам отново имаме оборски тор, който се връща във фермата и така един от всичките кръгове. Не, той всъщност беше хотел и в последствие чухме за сертификация, че съществуват такива неща. Потърсихме къде и как се случват и разбрахме, че има контролиращи органи. Започнахме да сертифицираме площите, както тези, на които тук в момента се намираме, така и другите, които се намират в землището на Кресна. И започна началото на биохотела. Не бих казала. Ние така ли не, че следваме правила? Дали? Не бих казала, че са чак толкова голямо предизвикателство. Просто трябва познание, запознанство и следване на правилата. Основно менюто на биохотел е съставено от собствените продукти, с изключение на
някои, които не се случват в нашата ферма, като зехтин, олио, ориз, нали, такива, които изобщо не стават. Но пък за сметка на това ползваме такива сертифицирани доставчици. Менюто е сезонно според продуктите във фермата. Като една част от продуктите се доставят от голямата ферма, която се намира в землището на Кресна. Другата част се произвеждаме тук на място, което отнема понякога 5 минути от прибирането до чинията, до консумирането. Така че тук осъществяваме чрез биохотела и кухнята, осъществяваме именно предаването на енергията, която се съдържа в храната, абсолютно веднага, без допълнително замърсяване. Значи, сега ние първо, търговци сме, но винаги и основното за нас е клиента да получи добър ефект от това, което ползва. Обикновено за част от хората продуктите са нови, нали, тези, които вече ги познават, нали, те знаят как работят, но тъй като в голямата си част продуктите представляват живи микроорганизми, и хората нямат необходимите познания и опит да боравят добре с тях, е необходимо да бъдат информирани. Така че когато клиента се обади, напише ни имейл или по някакъв начин установим контакт с тях, тогава задължително даваме консултация и сме на всяка крачка до клиентите, за да знаят как да потребяват продуктите, така че да постигнат максимално добър резултат. Как да кажа, може би най-доброто в Европа, което се предлага на пазара и което излезе като иновация, винаги се стремим всъщност клиентите ни да получават най-новите тенденции, това, което излиза най-ново на пазара, най-модерно и разбира се, с времето вече търсим и по-добрата себестойност. Ние организираме много такива семинари. Сега малко по-малко бяха с оглед на ситуацията, но принципно организираме открити дни, семинари обучителни за нашите клиенти, съвместно с партньорите ни от чужбина, нали, основните производители на продуктите. Така че сме винаги отворени за такъв тип обучение. Що се отнася до интерес от страна на земеделците, може би има интерес. Но не на 100%, тъй като, как да кажа, малко е трудно да убедиш хората, че трябва да ги научиш на нещо. Обикновено те сами знаят какво трябва да направят и когато някой, нали, им обяснява, малко по-трудно се случват нещата. Но хората, които искат и имат професионално отношение към това, което правят, нали, те винаги са присъстващи, интересуват се, четат, следват ни като информация, така че Подкрепяме всички, казваме им колко е важно и че мисията е възможна, нали, всичко това да се случва, но отново това бива приемано всеки кой на каквото ниво се намира, нали? И така, виждаме как нали, се променят хората, нали, наистина започват да се ориентират по една или друга причина, но важното е, че се случват нещата. Дали по здравословна причина, дали поради липса на пазар, нали, търсене на продукция, дали поради това, че европейските програми все пак нали, по-голями точки се натрупват, когато има сертифицирано стопанство, но важното е, че започва да се случва.